Корпоративната социална отговорност и опазването на околната среда са дълг на всяка модерна компания, която трябва да работи в синхрон с местните власти и институциите, за да се постигнат добри резултати в интерес на общността. Това заяви заместник министър-председателят по економическата и демографската политика Маряна Николова по време на посещението си в най-голямата компания за открит добив и преработка на медни роди в България, Асарел Медет АД. Тя поздрави ръководството за усилията и направените инвестиции в съвременните и модерните технологии. вице Николова призова менеджмента на предприятието и за напред да продължи с политиките си на отговорност към жителите на община Панагюрище и региона. Марияна Николова беше придружена от 12-класници и 11-класници от паралелките за дуално обучение от професионалната гимназия по индустриалните технологии, менеджмент и туризъм в Панагюрище. 51 младежи се обучават по 2 или 3 работни дни седмично в реална работна среда в компанията.